Европейският зелен пакт има за цел да направи Европа първия климатично неутрален континент в света до 2050 година, смела визия, която цели да защити планетата, като същевременно стимулира икономическия растеж. Към 2024 година ЕС се е ангажирал да намали въглеродните си емисии с 55% до 2030 година в сравнение с нивата от 1990 година. Тази амбициозна цел включва преминаване към чиста енергия, устойчив транспорт и зелени технологии. Зеленият пакт не е само за намаляване на емисиите, той също така цели да защити биоразнообразието и да насърчи зелена икономика. През 2024 година над 1 трилион евро се инвестират в зелени инициативи в цяла Европа с цел създаване на работни места и изграждане на устойчива инфраструктура. Чрез Зеления пакт ЕС се стреми да подкрепи индустриите в прехода към поекологични практики и да насърчи гражданите да участват в създаването на поздрава планета. В крайна сметка Европейският зелен пакт е нашата пътна карта към устойчиво бъдеще, превръщайки Европа в световен лидер в борбата с климатичните промени. Въпросът е, готови ли сме да действаме?